Уважаеми съграждани, честваме 143-та годишнина от гибелта на апостола на свободата Васил Левски. Пате, кой е този синел герой? Левски, милобратче се нарича той. В робство и неволя беден се родил, но сърцат поразнал малкия Васил. Имал гласна слава и орлов замах, на целцата родни спускал се без страх. Неговите думи дигали на крак, беден и заможен старец и клапак. Но узнал султана, побезнял от яд и потеря пратил след юнака млад. Криели го дебри, пещели скари, пазили го хора, зверове, орли. Ех, братле, расти ми бързо, бързо порасти. Смелостта на Левски да добиеш ти. На смълчака, братче, всеки сторва път. Смелите с ракети утре ще летят. Твоите шуми гъсти и цветята, и водите, агнетата тлъсти, и божурът, и тревите, и твоята прохлада. Всичко казвам понякогаш, като куршум пада на сърцето, което е всякога готово да поплаче, кога види природата ново, кога види как пролетта старостта изпраща.
и под студа, и под снега живот се захваща. Най-светлите страници на историята от най-тъмния период на робството в България. С златни букви е вписано името на Васил Иванов Кунчев, Левски. Във всяко българско сърце живее споменът за него. Апостола, неуловимият дякон, мъжът с най-чистата душа. Няма друга личност в нашата история, която да е толкова чиста и свята, за която да се е говорило толкова много и също време да се знае толкова малко. Името му е синоним на свободата, на дълбоката вяра в обикновените хора. Будният ум, непоколебимият дух и неизмеримата му смелост са го направили незабравим в паметта на народа. През краткият си живот момчето от Карлово си спечела множество прозвища имена. Левски, Дякона, Джингеви и още много други, но в съзнанието на своя народ той остава просто апостола. Безброй са мъжете загинали в името на свободата, но нейният апостол е един. Роден в края на едно 5-вековно робство, убит само няколко години преди мечтаното освобождение, Левски ни доживява свободата на България. И въпреки това, той е свободен, защото неговият несломим дух, силен характер и разбирания за живота говорят не за покорен роб, а за истински свободен човек. Неустрашимостта на дякона е съчетана с бистър и проницателен ум. Той е изрекал думите: ние сме във времето и времето е в нас, които ще останат световната съкровищница на човешката мисъл, а собственото си място в живота определя така: ако печеля, печеля за цял народ, ако изгубя, губя само мене си. Единственото нещо, което той желая, е най-ценното благо на земята – свободата на поруганото отечество. А единствената отплата, която ние можем и трябва да му дадем, е вечната памет в историята на народа и стремеж към достигане на завещаните ни от него идеали. В сърцето на всеки българин винаги трябва да има една малка частичка искрена благодарност и преклонение пред светлата личност на апостола. Да влезе съдът. Кой си? Как те е името? Как е името на баща ти? Откъде си, на колко си години? Какво е твоето основно занятие? На баща ми е Иван. От Карлово съм и съм на 36-37 години. Занятието ми е да облегчавам положението на българите и аз обикалях, за да им давам пования. Когато излезе от родното си място Карлово, къде ходи? Излязох преди 7 години. Отидох в Сърбия, а после обикалях във Влашко. Какво се занимава в Сърбия и Влашко? В Сърбия ходих да се уча в училище, а от Сърбия ме извикаха в бунтовническия комитет във Влашко. Какво се съдържаше в книжата, които ти дадаха от комитета и какво пишеше в тях? Дадените ми от комитета книжа бяха запечатани. Какво пишеше в тях, не зная. Къде е постоянното ти местожителство?
Никъде не живеех постоянно. Където ходиш и където имаш и приятели, какво се занимава и кои бяха те? Не се срещах с никого, защото те не ми се изказваха. Ти познаваш много хора. Защо не ги издаваш? Никого не познавам. Да бъде обесен! И той биде обесен! Майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарвани и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш? Ох, зная, ти плачеш, майко, затои, че ти си черна рубиня, затои, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи. Там близо край град София стърчи, аз видях черно бесило. И твой един син Българио виси на него със страшна сила. Гарва над грачи грозно зловещо, все тъй вълци вият в полята. Старци се молят Богу горещо, жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен, вихрови гонят тръни в полето. И студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръб на сърцето. Когато животът ме гневно притисни със своята силна и груба ръка, несетно се сещам за Дякона Левски, стихията бурна на трудна борба. Апостоле, пред теб се чувствам дребна, макар и ти да си един от нас. Но винаги, когато те погледна в очите сиви, потрепервам аз. В безсмъртна песен Ботев го възпя, за него Вазов разкази написа. Загина той, но делото успя. България от гнет освободи се. Изпълни се заветната му цел, народът ни свободен се възправя и всяко честно българско сърце днес неговото скъпо име слави. Ние горди сме, че тук се роди такъв безстрашен и велик бунтовник, че той е сред нас с нашите борби, борбите с враговите ни вековни. Къде не беше той, другар и брат? С кой ли в брак в Балкана той бой не води? Коя паланка, село или град, опасната му мисъл не преброди. Навред говори той за свобода, поглъща всеки словото му просто и никога, пред никоя беда, не се оплаши смелия апостол. Но не съвсем. България скърби за тебе, дяконе. Весело, бяла риза и перчем, като светкавица стират мрака. За кой ли път в лъвския ти скок ние търсим жадно смисъл на живота? А ти ни даде простичък урок, до край да си останем честни хора. Минута за поклон. Да помълчим. Най-святата минута в живота ни. Ще можем ли дълга си да платим, апостоле, пред твоята Голгота? Уважаеми съграждани, моля ви да сведем глави и с едноминутно мълчание да отдадем почет на апостола на свободата Васил Иванов Кунчев,
Левски. Благодарим ви, мили хора, и помнете заветите на апостола. Молим почитаемите граждани да поднесат цветя на паметника на загиналите, тъй като не разполагаме с паметник на Левски. Отим... пусни микрофон, бе. Може ли ти микрофона да пусни, бе? Добре. Какво свърши, бе? Айде. Пусните ми. Айде. От името на нашето сдружение подарявам един портрет на Общински и Народен съвет Суворово. Малко мокър, ама... Тука ли са? Кмета на село Левски тука ли е? Вие ли сте? Да, той е. Заповядайте, на вас един портрет. От сдружението? От нашето сдружение. С нея разговаряйте. Чува Господ. Сигурно именията го проверявате ли? Добре, давай. Айде, и който е по-малко, защото сти вир вода. Аз ще докарам колата тук, ако искаш. Нищо не разбрах. Ще докарам колата тук. Айде.